Здравейте! В този видеоурок от ILG Vision ще ви покажем как протича или какво представлява една първоначална конфигурация на Hikvision Recorder от серията Hilux. Това е първият екран, който ще видите след като пуснете устройството за първи път. То е за избиране на езика на интерфейса. Като изберем езика, натискаме OK и изчакваме. Следващия прозорец е за настройване на паролата за достъп до устройството. Паролата трябва да е по-дълга, да съдържа големи и малки символи, букви и цифри, за да я приеме рекордера. Ще ви споделим от опит, че често хората прибързват с активирането на устройството и в последствие забравят каква парола са сложили, а без парола устройството на практика е неизползваемо. Като сме готови с паролата, избираме бутона Активиране. Последният прозорец преди началото на конфигурацията е свързан с нулирането на паролата и е задължителен. Производителя държи на нашата сигурност и дава възможност при случай на забравена парола да може да анулирате устройството по избран от вас метод. Имаме три варианта. Първият е чрез конфигуриране на имейл. Вторият е чрез мобилно приложение. И третия е чрез тайни въпроси за сигурност. От ILG Vision препоръчваме варианта за имейл, тъй като той е най-лесен и достоверен. Като изберем и настроим метод за анулиране на паролата, избираме ръчно конфигурираме. По желание можем и да настроим шаблон за отключване на устройството. Първият екран е относно общите настройки, като в него са включени времевата зона, формата на датата, настройване на дата и настройване на часа. Следващия прозорец е относно мрежовите настройки. По желание може ръчно да конфигурирам IP адрес, а другият вариант е активирането на DHCP функцията, която представлява автоматично намиране на IP адрес. Следващия прозорец е свързан с управлението и настройването на хард диск. Ако имате поставен хард диск, от тук може да извлечете различна информация за него, като статус, капацитет, свободно място, както и да го форматирате. Преминаваме към следващия прозорец, в който ни е представено менюто за добавяне на IP камери. Ако вече имате свързани IP камери, може директно да ги добавите от тук. И се прехвърляме към последния прозорец, който дава възможността да добавите устройство към мобилното приложение Hilux Vision чрез QR кода. Ако не може да се оправите с приложението, имаме отделен видеоурок, в който детайлно се описват всички стъпки за това как се свързва рекордера с приложението. Като сме готови, избираме Завършване. Това е основното при първоначалния сетъп и конфигурирането на настройките. От тук натам вече по желание може да правите по-задълбочени настройки в устройството. Това беше всичко от нас за днес. Надяваме се да сме били полезни. ILG Vision е вносител на професионални системи за видеонаблюдение. Фирмата разполага с квалифициран екип по проектирането, монтажа и поддръжката на системите. А за специалистите в бранша има специално разработена партньорска програма с изключителни условия. За повече инфо може да посетите официалния сайт ilgvision.com.